Здравейте, аз съм Владимир Вълев Питбула. Днес ще ви представя на моя индивидуална тренировка в Сенши Джим, Варна. Ус! I ain't trying to bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. My life been good and bad and all around. The more things I lost, the more I found. One thing I taught myself to do, no matter the problem, refuse to lose. So, how you want it, man? You can choose. If you can't take the heat, don't light the fuse. See, I walk in slow and ignite the room. Like fire, everything I touch. Напред, да, лакти напред. Навътре, да. Ръцете напред. Назад. Назад, напред, долу. Се разпаднеш, момче. Два пъти дясно, ляво, назад, напред, бавно, да. Назад, напред, погледа напред, като се наведеш. Добре. На другата страна. Добре. Навътре. Първо ги отваряш, да. Айде обратно, отвън навътре, отвън навътре, така, да. Добре, ръката отдолу по кръка. Добре. Ръката отстрани, пръстите настрани завърти. Добре. Прави, напляскане, клякаш и продължаваш. Готов? Давай. Погледа напред, ръцете прибери лака. Давай, напред. Вие подскача толкова. Раз, давай. Добре, клякай. Не, така, стоп. Отпусни рамената малко, клякай. Добре. Така. Дай, тем. Що спря? Клякай. Като на един професионалист. Сега тук, нали, навиваме 3 пъти. Един път, втори път, дръж ръката тук, трети път. Така, идвам тук между пръстите. Штрак. Стискавам ръка. Добре, отвори. Стъпваш десна крак напред и тъж лапка. Да, десен курше. Лоу-кик. Прибираш. Главата напред страни. Бум. Малко пътно долу. Точно. Бум. Точно така. Пак. Пълка завърти задния крак. Да, дай. Бум. Прибери. Ляв, десен. Ляв, десен. Добре. Отпусни дясното рамо. Не го дигай толкова много. Отпусни го. Раз, два, добре, опън дясна ръка и лявото курше. Раз, два, три, добре, сега е лоу-кика, ляв, десен курше, лоу-кик, десен курше, десен и ляв лоу-кик. Хайде. Ляв, десен курше, лоу-кик, десен курше, десен, стъпка, бум, идеално, няма да се размятваш много. Курше, десен, ляв, ляв. Ръката идва така. Е така напред, не така. Е така. Ляв. Оп, ляв. Точно така. Пусни ръката по-дълго. Оп, точно така. Пак. Раз, два и курше. Раз, два, три. Коляно напред, дясно. Бум. Дигаш, даваш тялото леко назад. Бум. Така. Ясно. Прав. Курше, стъпка, ръците. Е там ще ударя. Движи се ляв. Ляв. Добре, движиш. Ляв, десен. Добре. Десен курше. Раз, два и курше. Айде пак опусни курше. Раз, два, лоуки. Бум, браво. Ляв. Майги ръб. Бум. Не, там ръцете ти горе. Като вземеш малко въздух, от тебе много навърят, ще работим за скорост, движение за очите. Ясно? И ръцете горе. Айде. Дай. Идваш, пускам го. Хоп, дърпаш, когато увисне, пап, изчезваш пак. Движиш постоянно, няма да спираш. Хоп, пап, изчезваш. Ясно? Така. Ръцете горе. Прибран. Движи се, не спре. Така. Тук ще ударя, де. По-далеч, стой далеч, така. Бързо. Влизаш, веднага. По-леко. Движи се напред, назад, движи, хоп. Дай, движи главата, махай се. Чакай го да обясни. Веднага, като той ти пусне удар, веднага. Хоп, дай ти. Добре, ръцете горе, събран. Хоп, добре.
Добре, горе. Движи краката. Хайде, сега от кръста разчупи вляво вдясно. Добре. Това уред, който имитира човек. Сега, искам тук да работиш с лявата ръка, нечетните числа работиш с лява ръка, на четните работиш с дясна. Като всяка комбинация искам да завършва с лоу кик или коляно. Ръцете са горе. Тялото на коляното остава леко назад. Ръцете горе. Посоката на ретлика, когато риташ с десния крак, стъпваш насам. Когато стъпваш с левия, стъпваш на другата страна, да можеш да свиш тялото. Давай. Добре. Супер. Добре. Ръцете горе. Движи. Добре. Издръжливост. Караш посока Варна-Бургас. Към Слънчак. Така погледа напред. Айде. Още малко. Давай. Слизай. Добре. Ляв, десен. Справо. Опъни дясната. Раз, два. Не дей скача горе. Десен. Ляв. Лоу кик. Ръцете горе. Ляв. Лоу кик. Десен курше. И лоу кик. Стъпи напред. Десен курше голямо. То не остана. Дай. Почти си стигнал. Как стига? Още нещо няма да направи. Сега гирички. Аз си мислиш, че съм издържал. Всички така си мислят преди да влязат в залата. Дели ръцете горе. Движи се на бройка ляв десен. Раз, два и се прибираш. Това го правим до 10 бройки. После правим 10 бърката и 10 лицеви опори. И бърката. Как бе? Съзвен. Движи се. Дей с пъл в краката си. Едно. Опъни ръката. Рязко. 2. 3. Движи. 4. Добре. 5. Браво. Дистанцията дръж. 6. 7. 3. 4. 5. 10 лицеви опори на умруци. Дай. Едно. Чакай аз броя. 1. 2. Дръж. Не се допитам горе. 3. 4. 5. Ставай. Прегърни гирите. Темп. 10 секунди. 1. 2. 3. Дишай. 4. Погледал. Обратно. 5. 6. Стоп. Добре. За да обравим сбиваш, бе. Ти следващия. Очаквам те. Добре ли се? Да, бе. Кашкава.